Здравейте, приятели, колеги, партньори! От днес започваме нашето обучение първо по рода си за партньори, за колеги на компанията TalkFusion. Ще говорим подробно за продуктите, за да може наистина да наредим пъзела, така както го виждате тук на този слайд, за да може всеки един от нас да се справя безпроблемно с всеки един от тези продукти и, разбира се, да ги използва максимално, за да може той да постигне това, което желая да постигне с компанията, с продуктите и да изгради един наистина сериозен бизнес, използвайки тези продукти, за да може всички ние заедно, нареждайки този пъзел, да вървим напред и нагоре в нашето развитие и като екип, и като български отбор задружно навсякъде. Сигурен съм, че един ден ще се говори и за българския тим. След тези уводни думи стартираме нашето обучение. Първо по рода си обучение, което сме озаглавили именно така, как да използваме видеопродуктите на компанията TalkFusion. В днешното обучение виждате за какво ще стане дума. Ще тръгнем от общото, видеокомуникационния център, за да стигнем до конкретното видеоимейл, адресна книга и съответните видеобиблиотеки, които имаме на наше разположение. Така, по този начин, мисля, че ще се получи едно добро обучение за всички нас. Ще се постарая да бъда достатъчно подробен за всяка една крачка, която ще извървим заедно. Така че просто се настанете удобно и започваме. След логване в системата би трябвало да видите един такъв прозорец. В случая аз съм снимал моя видеокомуникационен център. Само няколко думи ще споделя тук за тези минута, които виждате отгоре. Тук специално можете да намерите обучението по Diamond Rush на различните езици. Тук в това меню и съответните подменюта ще намерите конкретни документи, свързани с компенсационния план, с съответните начини за това как можете да постигнете нивото, което ще ви донесе Мерцедеса и така нататък и така нататък. Достатъчно време ще имате, за да ги разгледате тези неща. Тук е най-важният бизнес центърът, където съответно ще следите вашият бизнес в цялото му развитие. Тук, разбира се, са материалите, свързани с брандирането на компанията, достъпът до съответният магазин с продуктите, от които можете да си закупите там, съответните банери, които можете да разположите на вашия сайт и въобще неща, свързани изобщо с предлагането на марката. И, разбира се, тук на съпорт, когато имате някакъв проблем, чрез този бутон вие можете да отидете директно до една контактна форма, в която да въведете своето запитване към съпорта и да получите необходимата поддръжка. За да минем към видеокомуникационния център, просто натискаме ето тук, където е показалеца и вуаля, както се казва, ето така изглежда един видеокомуникационен център. Примерно вашите са подобни на този. Този по принцип е за човек, който е стартирал с стандартният продуктов пакет. Нека разгледаме няколко основни неща, които можем да забележим тук. Започвам с... Ще маркираме ето така тази колонка, може би не е точно по най-добрия начин, но в крайна сметка тук отстрани нещо като Toolbar представлява най-бързият достъп до съответните продукти на тази компания, които са ви един вид под ръка и с едно кликване на съответния бутон вие можете да стигнете на всеки един от тях. Ето нещо не по-малко важно. Тук се дава информация за това
вашите видеоимейли, колко е бройката на съответно изпратените видеоимейли до момента, колко от тях са попаднали в папка спам, съответно процентното съдържание и разбира се колко от тях са изпратени до недействителни имейли. Също мисля, че има така информация. Същото важи като информация и за видео нюслетъра. Прощавайте. Тук имате възможност да си изработите ваш темплейт и чрез този банер влизате в съответната страница, където можете да направите това нещо. Това, разбира се, не е цел на нашето обучение днес, така че няма да се спирам по-подробно на това нещо. Тук в средата, чрез този банер, вие имате достъп директно до покачване на следващият пакет, т.е. до качване на най-високия пакет за момента на компанията, пакет Elite. Тук, чрез тези бутони, които малко по-късно ще разгледаме, ще започнем един по един да разглеждаме, със съответните подменюта се намира отново вече достъпът, но в много по-разширена степен до всеки един от съответните продукти, които компанията ни предлага. И разбира се, остана ето тук тази колонка, за която ще се спрем по-конкретно в следващите слайдове. Ето така изглежда тя. И разбира се, започваме с първото от това, което се отваря пред нас, натискайки тренинг информацията. Тоест, тук можете наистина да намерите една допълнителна ценна информация за това как можете да се обучавате по това, което в момента аз също ви говоря. Смисъл такъв, че тук виждате нещата са разделени на 3 или на 4 подгрупи. Видео обучение, често задавани въпроси, видео, имейл, съответно гид, начин как да се използва и 6 така страхотни, как да го наречем, типа, т.е. 6 страхотни начина вашият видео имейл да бъде отворен и прочетен. Тъй като виждате пръстчето посочи често задаваните въпроси, свързани с продуктите, тук можете да намерите наистина ценна за вас информация, разбира се на английски, свързана с това доколко и как точно стават нещата с вашите контакти, т.е. с как се отчитат кои са реалните контакти, съответно кои са нереални такива, компанията, какви мерки предприема, за да може наистина да се пребори с съответният спам, тъй като 70% от писмата в глобалната мрежа са спам и всичките усилия на компаниите, които предлагат тези имейл услуги и на интернет сервис провайдерите, са насочени точно в тази посока. Освен това, ще прочетете и такива въпроси, като може ли да се използват продуктите на смартфона. Разбира се, че може. Може ли от смартфона да се изпращат видеоимейли? Да, също може да се изпращат. Така че неща, които са интересни и мисля, че ще представляват интерес за вас, като допълнение на това, което ви споделих до този момент. Продължаваме нататък, за да видим ето тук това поле, което наистина ви дава възможност вие да получите. За съжаление тази информация е малко по-стара и е възможно вече и да е махната, затова започваме и ние нашите обучения, свързани именно с видеоимейла. Но ако тези от вас, които го имат това поле, може да погледнат вътре и да получат някои основни насоки, свързани точно с този гид. Видеообученията. Имате възможност, кликвайки тук на тези видеообучения, ще ви се отвори един прозорец отдолу под това нещо. Той изглежда в този вид и кликвайки на съответните полета, вие можете да пуснете съответно кратко видео, което да ви даде разяснения за всеки един от посочените тук продукти на компанията. Това са едни кратки клипчета, които, когато имате време и разбира се знаете английски, можете и аз ви препоръчвам да изгледате, тъй като те са не по-малко ценни
изпратени като информация. И на последно, но не и по важност място, стигаме до тези 6 ценни съвета, които компанията ни предлага и ни дава да се придържаме към тях, за да може наистина да ни гарантира, че нашите имейли, видеоимейли ще бъдат отваряни, няма да попадат в папките спам и всичко това ще ни даде възможност ние да развиваме един наистина качествен бизнес. Виждате тук, за съжаление, голяма част от провайдерите, които предлагат имейл услугите, имат доста силно завишени спам филтри, които сами по себе си са настроени да хващат дори и такива имейли, които са напълно нормални на пръв поглед. Това са така наречените фалшиви позитивни сигнали и точно срещу тези неща се бори както компанията, така и всички интернет сервис провайдери и корпоративни домейни. Нека разгледаме първите 3 ценни съвета, които компанията ни дава, когато ние трябва да използваме нейните видеоимейли, за да можем да информираме своите близки, приятели, познати, бизнес партньори. Какво трябва да спазваме, за да може наистина нашите имейли да попадат точно в пощенската кутия и да избягват именно тези спам филтри? На първо място, виждате, трябва да присъства вашето име, вашият бранд в полето, което е от кого се изпраща съответната поща. На второ място, в това поле Subject, което означава, че самият видеоимейл трябва да бъде зададено като заглавие. Задължително вашето писмо трябва да има заглавие. И разбира се, в някои от случаите в това заглавие може да присъства, дори е желателно да присъства, вашето име като човек, който изпраща тези имейли. Това е от значение, защото създавате така доверие, изграждате доверие по отношение на вашите хората, които ще получат вашите имейли. На трето място, вие трябва да знаете какво искат вашите хора, които получават тези имейли. Тоест, вие не трябва нито да ги бомбардирате много често с тези видеоимейли, нито пък много рядко. Просто вие трябва да усетите, да напипате пулса, за да можете наистина да бъдете пълноценен както на тях, давайки им ценната информация, така и на себе си, изграждайки един наистина качествен бизнес. Как може да се случи това? Много просто. Просто попитайте вашите потребители от какво имат нужда, за да знаете вие за какво да ги информирате и колко често те биха желали да получават тази информация от вас. Това е не по-малко важно и никой няма да ви се разсърди за това, че вие сте поискали един вид обратна връзка от хората, на които изпращате тази информация. Ето останалите съвети. Имате възможност, компанията ви дава да прегледате отчетите, т.е. всичко, което е свързано с това съответният видеоимейл, колко пъти е отварен, колко пъти е кликвано на съответните линкове, дали е отговорено, дали човекът, който го е получил, е решил, че това не го засяга и се е отписал, дали съответното писмо е попаднало в папка спам. Всичко това са отчети, които имате достъп и абсолютно в реално време вие можете да следите всичко това. За тези отчети ще поговорим малко по-подробно по-късно. Петият съвет е наистина вие да се превърнете в един човек, който е спечелил доверието на хората, на които изпраща информация. Това е много важно и в помощ на вас компанията не случайно изпраща писмата от ето това име. Videoemail delivery @talkfusion.com, като допълнително дописва, че това е изпратено от съответният човек. Тоест компанията е изградила едно име, чрез което наистина е получила достатъчно добро такова име, на което може да се вярва и вие реално се възползвате от това добро име, изпращайки точно от това име вашите имейли, като допълнение, разбира се, тя
е посочила, че реално писмото е и от вас. Така, за да може, тъй като получихме достатъчно информация от хора, че не винаги могат да се видят картинките в видеонюслетъра или в съответният видеоимейл. Ето за какво става на въпрос. Gmail, Yahoo, Hotmail, включително и ABV също имат такива спам филтри, които наистина блокират тези картинки. За да могат тези картинки да се отблокират, вие трябва да помолите хората, които получават вашата информация, да запишат вашето име, точно това видео имейл деливери, в вашият бял списък, списъкът на вашата поща, където наистина по този начин вие ще си осигурите доверие на тези хора и те ще могат в пълна степен да следят това, което вие им изпращате и няма да отиват вашите писма, включително по този начин и в папката спам. И шестият съвет, който наистина е много ценен. Ако при вас се вижда малко ситно, ще ви помоля да кликнете на плюсчето, за да може да го оголемите и да виждате всичко това като информация. Освен, че трябва да попълните полетата да имате заглавие на вашият имейл, много е важно вие да следите и за следните няколко неща. Тук са посочени, разбира се, думите, които са свързани и които са и за писмата, които се изпращат на англоговорящите. Затова и основните думи, имам предвид ето тези, да ги избягвате. Думи като свободен, безплатно и така нататък, просто трябва да се въздържате от употреба, когато изпращате своите писма до англоговорящи хора. На български все още мисля, че няма чак толкова сериозни филтри, но абсолютно препоръчително е тези същите думи на български да ги избягвате по същия начин. Другото, което е много важно, е да не използвате червен текст. Тоест, забравете за червеното, пишете си с нормален черен шрифт, не се старайте да оцветявате много вашите имейли. Абсолютно забранено пък да използвате червения цвет. Освен това, думи, които са изцяло изписани с големи букви. Абсолютно забранено също. Моментално филтрите реагират на тези думи и писмото заминава директно в спам. Старайте се да не бъдете много емоционални, да не използвате тези пунктуации, удивителни, въпросителни, просто абсолютно не се препоръчва използването им, включително и в заглавието на съответното писмо. Също така се старайте така да оформяте нещата, ако имате някакъв призив за действие във вашият видеоимейл или съответно видеонюслетър, просто да се стараете да накарате хората да кликнат, но не просто написвайки им кликни тук, а по някакъв така по-завуалиран начин, за да могат те да разберат, че наистина това е линк и те имат възможност да кликнат на него. Двойното използване на знака за долар също моментално отива в филтрите. Ако нямате, както вече споменах, от кого е изпратено писмото също. И последното, което е, разбира се, да пуснете самото писмо без да посочите неговото заглавие. Моментално такива писма попадат в спам филтрите. Надявам се това да се възползвате от тази информация. Това е много ценно. След това можете на записа отново да си прегледате тези неща, за да си направите съответните записки, защото това е нещо, което изгражда вашата култура по отношение на писане на писма и не само на видеоимейли, изобщо на вашата кореспонденция. Така, до тук беше с тренировъчната информация в това поле. Следващото поле ни дава информация, свързана с разплащането. Тоест, дава информация първо за това каква е политиката на компанията по отношение на заплащането. Става въпрос за заплащане на съответните месечни такси. С следващото поле имате възможност да влезете, да промените съответното заплащане. Имате възможност, имате два бутона, да изберете или да стане това заплащане на тези месечни такси през вашият електронен портфейл,
или съответно да стане това заплащане чрез дебитна кредитна карта, като съответно под този бутон имате възможност да кликнете и да въведете данните от съответната карта. А също така тук ще ви се покаже информация за месечните разплащания по месеци, разплащанията и датите съответно, на които са направени съответните заплащания на вашите месечни такси. И това, което също е много важно, от тук имате възможност, достигайки вашият лимит от 100 контакта, от 1000 контакта, прощавайте, в вашата адресна книга, от тук вие можете да направите апгрейд и да минете на по-висок месечен план, който ще ви позволи вече вие да добавите до 2500 контакта, което е следващото ниво. Разбира се, за да ползвате това нещо, ще се наложи да ви се повиши и съответната месечна такса от 35 на 65 долара. Има още няколко плана, разбира се, аз няма да влизам в подробности, това не е обект на нашето обучение в момента. Вие препоръчвам ви задължително да разгледате тези неща, това също е много ценно. Следващото, което виждате тук, е менажирането на съответният акаунт. Какво имаме като опции тук? Имате две възможности. Едната от тях е да редактирате вашият профил. За това ще ви покажа следващия слайд. И другото, което е не по-малко важно, дава ви информация на колко хора вие сте дали възможност да изтестват видеоимейлите. Имате такава възможност. Разбира се, ще се обърнете към вашият Upline, за да може той да ви даде допълнителна информация откъде да влезете и как да допускате хора, които все още не са партньори на компанията, как да им дадете възможност те да изтестват нещата. Тук реално чрез това поле вие ще следите тези хора и ще имате възможност съответно, ако този човек нямате желание повече да използва вашият център, да му забраните този достъп и разбира се да разрешите пък на други. Ето така изглежда и полето, което е свързано с редактиране на вашата информация. Виждате, можете по всяко време тук да въведете име на компанията, на вашата фирма, разбира се, или на това каквото вие прецените, което ще излезе моментално при следващото изпращане на видеоимейл. Точно така, да, бъдете сигурни, информацията, която вкарате тук, ще присъства на вашият видеоимейл. Затова е много важно вие тук да сте написали точно тази коректна информация, за да могат хората, които ще получат вашите видеоимейли или ще ги разпространите в социалните мрежи, да имат възможност да се свържат с вас. Виждате компания, имейл, телефон и така нататък. Можете от тук също така да промените и паролата за достъп до вашият акаунт в компанията TalkFusion, съответно следвайки и спазвайки тези изисквания. Това е по отношение на тази колонка, която се намираше отляво. Постепенно вървим към конкретизация на нещата и започваме с така кратката информация, свързана с управлението и разбира се начините, по които вие можете да добавяте контакти в вашата адресна книга. При първоначалното влизане в съответно във вашият видеокомуникационен център и просто с преместване на мишката върху адресбук, моментално ще паднат тези под менюта. Ако това е вашето първо влизане в вашият видеокомуникационен център, то съответно, местейки показалеца нагоре и надолу, това, което беше в средата, е за добавяне на нови контакти. Тук, чрез това поле, което се отваря при вас, кликвайки на него, имате възможност да добавяте един по един вашите контакти. Разбира се, това е много изморително, ако имате доста голяма група от имейли, и затова ще ви споделя малко по-късно как може да стане груповото вкарване на тези имейли, но тук да ви дам разяснение, ако вие примерно искате да добавите 2 или 3 допълнителни нови контакта, имате такава възможност, така че можете да се възползвате от това. Просто трябва да попълните тези 3 полета.
Запомнете, че компанията изисква от вас само единствено вие да имате информация за името, за имейла и като опция за телефона на съответния човек. Попълвайки тези три полета, ето тук имате възможност вие да сложите съответния човек, съответния контакт в съответна папка. Ако, разбира се, нямате такава, този контакт ще бъде записан в една универсална папка, която моментално всеки ваш добавен контакт отива първо там, ако не е посочено къде той да бъде добавен. Натискате бутона с трите буквички за добавяне и този контакт вече присъства в вашият адресна книга. Нека да поговорим и за начините, по които можете да добавите, разбира се, и доста по-голяма група от контакти. Отново ще ви помоля да си оголемите прозореца, тъй като, за съжаление, кликвайки на този бутон се отваря така тази страничка, която в общи линии, важното, което трябва да запомните от нея, са съответните разширения, с които можете да вкарате тези контакти. В интерес на истината, тук ще са ви нужни известни умения, свързани с Excel, работа с документи. Тези контакти трябва да бъдат записани под формата на файлове, които да носят съответните три разширения. XLS, XLSX и XLT. Извинявам се за лошото изговаряне. Надявам се да сте ме разбрали, но и виждате, предполагам, на съответният слайд. Както вече споменах, основното, което се иска от вас е всъщност името и имейла. Телефонът е като опция за присъствие тук в тази форма. Тук е показан един примерен начин за това как можете да свалите вашите контакти от Outlook. По-важното обаче е, че ако имате контакти в Gmail и в Yahoo, както виждате тук отдолу, те импортират, т.е. те ще ви дадат информация за вашите контакти в файл, който е с съвсем различно разширение, CSV. При това положение задължително ще трябва да отворите контактите си в един екселски файл, да направите, разбира се, съответните корекции и да го запишете в ето такъв файл, който да се поддържа от Microsoft Excel 97-2003 година и да бъде с разширение XLS поне, или от тези, които изброих малко по-рано. От тук нататък, разполагайки с тези файлове, просто кликвате тук на този бутон Browse и имате вече достъп до вашият компютър. Отваря ви се и ви се дава възможност да изберете подходящия файл, след което да го маркирате и да го вкарате в системата. Ето така ще изглежда един екселски файл. И аз ви препоръчвам вие, когато стигнете до тук, да си подредите контактите в следния вид. В първата колонка да подредите имената на хората. Старайте се да не размествате съответно имената, едно име да отиде на съвсем друг имейл, когато редактирате нещата. Във втората колонка задължително да бъдат имейлите. Хубаво е да прегледате нещата, за да не се получи нещо от сорта, където в момента това е грешно изписан имейл, защото просто няма разширението на Gmail, т.е. липсва .com. Това е важното, което трябва да знаете, когато редактирате съответните CSV файлове на Google и на Yahoo. След като вече сте вкарали контактите в системата, се отваря подобна страница, в която вие вече трябва да дадете възможност да се уточни всяка една колонка, защото вие дори да сте разположили имената в първата, а имейлите във втората, трябва да дадете така коректната информация, за да може адресната книга да разпознае коя колонка е за имената и коя за имейлите, просто чрез тези жълти бутони, които ги виждате тук, с хващането, т.е. кликване с мишката и влачене до това поле, това моментално поле ще се означи като имена и вече
адресната книга ще е разпознала това поле като имена. По същият начин хващате имейла, влачите го до това поле, за да обозначите, че това в тази колонка фактически ще присъстват имейлите на същите тези хора. Ако разполагате и с съответните телефони, аналогично с хващане и влачене до тук, пускате и за информацията за тези телефони. От тук нататък, какво стои пред вас? Имате избор. Ето, чрез тези две полета. Тук, ако имате вече отпреди създадена папка, просто кликвате и се пада меню, в което вие можете да изберете папката, в която тези контакти ще се запишат. Ако желаете да ги запишете в абсолютно нова папка, просто тук вие пишете името на папката и от този момент, кликвайки на този бутон, вие давате информация, че всичко вече е коректно и от тук нататък тези контакти ще присъстват в посочената от вас папка тук или тази, която е общата за всички. Това ще ви даде, системата ще ви върне като отговор нещо подобно. Тоест, абсолютно важна информация за това колко от тези контакти са възприети, къде са записани, в коя папка, дали някои от тях вече са в вашите контакти, сред вашите контакти, дали някои от тези имейли или имена не са написани правилно, по правилния начин и абсолютно пълна статистика за това, което вие сте направили, колко човека сте включили в вашата адресна книга. Нека да видим и как можете да управлявате всичките тези контакти. Това става с натискането на ето този първи бутон. Ето така изглежда влизането в вашето управление на контактите, в менеджера на адресната ви книга. Тук виждате информация, това е универсалната папка Individuals, в която ако нямате предварително посочена папка, всичките контакти ще бъдат записвани тук в нея. Виждате, срещу всяка папка имате информация за броя на контактите, които сте включили. И нещо много важно, една друга папка, която страни от всички останали стои и съответно ви дава информация за броя на хората, които са се отписали от информацията, която вие им подавате. В тази папка, хората, които попаднат веднъж в тази папка, те няма да имат възможност да ги върнете обратно в която и да е от тези папки, просто защото тези хора по собствено желание са се отписали и вие нямате вече възможност да ги добавите. Така са направени нещата с тази адресна книга. И най-важната информация, броя на контактите като цяло, с които вие разполагате. Нека да видим по-подробно, да разгледаме тази папка Individuals. Тя изглежда точно по този начин. Виждате отгоре името на папката, разбира се, всяка и друга, която отворите, тук отгоре ще присъства нейното име и отдолу ще бъдат съответно имената и имейлите на съответните хора. Имате възможност да маркирате всичките. Ако кликнете на един от тях, това поле ще се отсвети и чрез ето тук този редактор вие можете да нанесете съответните корекции. А чрез това кошче, разбира се, всеки ред, на който е кликнато, просто натискайки кошчето, този ред, включващ в себе си име и имейл, ще бъде изтрит безвъзвратно. Отгоре виждате и съответните полета. Тук може да намерите някои ценни съвети. Препоръчвам ви да ви ги прегледате. Имате възможност и за търсачка. Да търсите в съответната папка, която сте отворили. Търсенето може да стане както по имейл провайдери, примерно Yahoo или Gmail, така и по имена на съответни имена, разбира се, или пък за конкретен имейл, стига да го знаете, или конкретно име. Просто въпрос на ваше желание. Освен това, имате възможност и да създавате, всъщност ето как може да стане това нещо, да създавате нови папки. Чрез полето
Folders. Кликвайки на него ще се отвори едно такова прозорче, в което вие трябва да зададете ето тук в това поле името на съответната папка. Кликвайки на този бутон, тази папка бива добавена към всички останали и тя ще излезе ето тук отляво. Забележете, че тук присъстват бройките на хората, които се намират в съответните папки. Това е много ценна информация и вие наистина можете да следите това нещо. И още една възможност, която се открива пред вас, това е, че имате възможност да смисъл такъв да запишете вашите контакти и чрез тази опция за експорт да си ги качите в един такъв XLS файл на вашият компютър. Това беше по отношение на адресната книга. Минаваме вече към обучението, свързано с видеоимейлите. Надявам се тук нещата вече да станат доста по-интересни. Въпреки това, тук ние трябваше да минем през тази информация, защото ако вие нямате човек във вашата адресна книга, няма да имате възможност на кой да изпратите съответните видеоимейли. Така че след тези разяснителни думи, свързани с адресната книга, време е да видим какво ще имейли. Така че след тези разяснителни думи, свързани с адресната книга, време е да видим какво ще се получи, как ще можем да създадем един такъв видеоимейл. Кликваме на Regular Video Emails, ето тук, и ни се отваря съответният прозорец, който изглежда точно по този начин. Тоест, ние вече сме в центъра за създаване на видеоимейли. Той изглежда точно така. Това е първият темплейт, който се зарежда. Разбира се, вие можете да го промените и аз ще ви кажа малко по-късно как може да стане това нещо. И виждате една колонка с доста неща написани тук. Ако вие не ги виждате, отново чрез плюсчето ви съветвам да оголемите екрана, за да можете да видите, и ще говорим конкретно за тази колонка в момента. Чрез първото поле, което виждате, изграждане на ваш собствен темплейт. Имате възможност чрез него да изградите наистина ваш собствен темплейт. Какво означава това? Ами ето тук, това аз ще го маркирам по този начин. Вие можете наистина да промените този банер. Първото от което е да го замените с съвсем друг или изработен специално от вас. Разбира се, трябва да спазите размерите, които излизат тук, когато искате да го подмените този с друг. По същият начин можете да смените и този банер. Всичко това, разбира се, е заменяемо. Можете да го замените, може да използвате тези банери, които се намират в библиотеката на компанията, а можете да изработите и ваши. Всичко е въпрос на желание и на възможности, разбира се, да работите с съответните графични редактори. Важното е да спазите съответните размери, за да може тук да се разположи съответният файл, съответната картинка по най-добрият начин. Имате възможност, разбира се, да променяте и ето този текст, да подберете подходящ отново от библиотеката или да напишете ваш. И не на последно място, имате възможност също така да промените цвета на тази рамка. Както на външната, така и на вътрешната рамка, което дава наистина възможност вие да си изградите като на първо време ваш собствен темплейт по един, бих рекал, много лесен начин. Това е по отношение на този първи ред, който виждате тук, изграждане на вашия собствен темплейт. Следвайки по-надолу, имате възможност да се възползвате от темплейтите, които са свързани с възможността да предлагате компанията като бизнес възможност. Съответно, следващия ред ще намерите темплейти, които рекламират самите продукти. Тук на този ред ще видите вашите записани темплейти, т.е. темплейти, които вие сте създали и сте записали, за да имате бърз достъп до тях.
компанията прави един сериозен жест към всички мрежови компании. Има възможност, може би около 100 такива темплейта. Компанията предлага на по-известните мрежови компании, които се намират точно тук в MLM Templates. Възможност, която тези от вас, които са в други мрежови компании, да се възползват точно от това и да рекламират компанията си, възползвайки се от точно тези темплейти, които се намират тук. И нещо много ценно и много важно. Имате възможност да подмените езиците, т.е. тези темплейти са преведени на 22 международни езика. Това става именно от тук, чрез избирането на съответният език. Всичко, което виждате от това зелено поле надолу, ще бъде преведено на съответният език. И разбира се, вие ще имате възможността да подбирате съответните темплейти на този език. Виждате как са обособените в различни категории, свързани с бизнеса, с празници и така нататък, мотивационни. Тоест, тук има това разнообразие, за което сигурен съм сте чували по време на презентациите и то много пъти. Така, ето така изглежда един темплейт, когато той е избран и разбира се, на него сте се спряли, харесал ви е и по този начин вие вече, вашият видео имейл ще изглежда точно по този начин. От тук нататък пред вас стои единствено възможността да вградите своето видеопослание. Може да се възползвате да го направите чрез ето тук, с това поле, свързано с импорт видео. Т.е. можете да качите съответното видео от вашия компютър. Както вече знаете, предполагам, общата продължителност т.е. продължителността на това видео не може да бъде по-голяма от 20 минути или като размер този файл е ограничен до 500 мегабайта, т.е. можете да качите до 500 мегабайта големина на файла. Тук ще намерите вашите файлове, към които вече сте качили вашите видеофайлове, а тук имате достъп до библиотеката, която компанията ви дава като възможност до видеофайловете, които тя е качила на своите сървъри. Нека да поговорим по-конкретно за ето тази четвърта възможност, която компанията ви дава и която е много ценна. Вие да се възползвате и да заснемете съответно видео чрез вашата веб камера. Как може да стане това нещо? Просто кликвайки на този бутон, пред вас ще се отвори един прозорец, който вие трябва да потвърдите, че давате достъп на това приложение до вашата веб камера, до вашият микрофон, за да може наистина да направите това видео. Когато вие кликнете на бутона, вие потвърдите тук, че желаете да дадете достъп на това приложение и потвърдите чрез този бутон, то вече вие ще имате възможността и предполагам ще се видите в самият прозорец, който е за видео. От този момент нататък, просто натискайки това голямо копче в средата, ще стартира съответното видео и вие ще запишете вашето видеопослание. Когато приключите, отново натискате това копче и вашият запис е приключил. Имате вече възможност от този момент нататък да прегледате записа. Ако този запис не ви допада, правите отново по същият начин. Ако пък ви харесва, ето тук вече имате възможност чрез дискетката, кликвайки на нея, да запишете вашето видео. Ще се отвори един прозорец, в който вие ще трябва да зададете име на това видео. Ето така изглежда този прозорец. И този прозорец ще се показва всеки път, дори когато вие качвате видео лично от вашият компютър, за да може то да бъде записано под някакво име на сървърите на компанията. Точно такъв прозорец формира завършващият етап. Ето тук, в това поле, вие ще напишете името, под което това видео ще бъде известно на вас. На първо време, ако кликнете тук на тази отметка, ще направите това видео да бъде споделено на вашата 3D видеостена, на вашата триизмерна стена. Разбира се,
ако натиснете тук тази отметка и желаете да споделите това видео на тази стена, задължително трябва да попълните и долните две полета. Първото от тях е свързано с ключовите думи, по които ще бъде намерено по-лесно вашето видео, а в това поленце най-отдолу ще можете кратко описание да дадете на този клип. Следва натискане на бутона Save и вие сте готови. Вашето видео е качено и записано под името, което вие сте му дали на сървъра на компанията TalkFusion. Ето така изглежда следващата страничка, която вече се отваря пред вас. От тук нататък имате три възможности. Виждате ги тук и аз ще ги разгледам една по една. Можете да добавите допълнително видео. Имате възможност наистина да добавите няколко видеа. Ако разполагате с такива, просто трябва да изберете да се отвори библиотеката Моите видеа. Ако нямате, можете да се възползвате от видеята, които компанията ви дава. И в двата случая тази библиотека изглежда по аналогичен начин, а именно точно така. Просто самите видеа, когато е ваша библиотеката, са в ето такива бутони, но разликата при това, което е като ваше видео, е, че те са обособени по месеци. Тоест, вие трябва да прецените кой месец какво видео сте качвали, за да можете да го намерите. Докато библиотеката, която е на компанията, нещата са обособени по съответни поводи, съответни така съвсем друга информация и предполагам, че по-лесно ще можете да се ориентирате. Как ще добавите тези видеа? Просто кликвайки ето тук, маркирайки съответните квадратчета. На колкото квадратчета кликнете и маркирате, толкова видеа ще сте добавили и те ще тръгнат след вашето. Потвърждавате с този бутон и се отваря ето този прозорец. Тук съответно можете да направите корекциите, да разместите видеята и да ги подредите по начина, по който желаете те да бъдат възпроизведени. Потвърждавате с този бутон и вие сте приключили с добавянето на видео към вашият видеоимейл. От тук нататък пред вас има възможност и да запишете този темплейт, който сте изградили. Това става с бутона в средата. Той ще ви даде възможност да дадете наименование на този темплейт. Ето тук ще го напишете и маркирайки това поленце, този темплейт ще бъде ваш основен темплейт и той ще се зарежда всеки път, когато влизате във вашият център за видео имейли. Това беше по отношение на вграждането на видео, избирането на темплейт. Нека сега да разгледаме и как да довършиме, смисъл да дадем завършен вид на нашия видео имейл, чрез дописване на текстовата част, корекция на евентуално на тази информация и предстоящото изпращане на един такъв видео имейл. Кликването на бутона Compose Message ви се отваря следващият прозорец. В горната му част виждате ето тези полета. Всяко едно от тези полета търпи корекции. Тези корекции няма да се отразят на общата информация, която вие сте попълнили в прозореца, който ви показах няколко слайда по-рано. Тези корекции ще важат само единствено за този видео имейл, който предстои да изпратите. Така че от вас зависи дали ще нанесете някакви корекции или ще се възползвате от това, което е записано. Следващата стъпка, която стои пред вас, е да изберете контактите, на които да изпратите този видео имейл. Може да го направите, ако не разполагате с голяма група, може да го направите индивидуално, просто вкарвайки всеки имейл, кликвайки на това бутонче, съответният имейл ще дойде тук в този прозорец. Това показва, че този имейл е готов да получи вашата информация. Така можете да вкарвате единични имейли, а ако вече имате изградени папки с контакти, примерно желаете да изпратите новогодишен поздрав за вашите приятели и те се намират тук в тази папка, просто кликвате върху самата папка и моментално тя ще дойде тук в това поле. Това ви гарантира, че хората, които се намират в тази папка, ще получат тази, единствено само те ще получат тази ваша информация.
Ако желаете всичките хора да получат тази информация, кликвате последователно на всичките папки и те ще се преместят тук в това голямо поле, което е показател, че вие вече сте готови и вървите към създаването, написването на текстовата част на вашето видеописмо. Това е полето, което ви споменах малко по-рано, в което задължително трябва да има заглавие на това писмо. Споделих ви какви неща трябва да избягвате в писането на това заглавие. Имате възможност, разбира се, и маркирайки, слагайки отметка тук на това поле, да добавите, за съжаление за сега само на английски, обращението Dear, което ще бъде преди името на всеки контакт, който ще получи такъв видеоимейл. Така че може да се възползвате само от имейлите, които ще изпращате на англоговорящи хора. Ето тук виждате абсолютно всеки, който е работил с Office документите на Microsoft, абсолютно никакви проблеми няма да има с написването на съответната текстова част, която разполагате тук. Интересното, което е, че можете да добавите тези 3 бутона отдолу под вашият видеоимейл. Това ще се получи, когато имате отметка, разбира се, на ето това поле. Ако не желаете блок да излиза като бутон до Facebook и Twitter бутоните, просто трябва да сложите отметка на другото поленце и ще останат само двата бутона за Facebook и за Twitter. Каква е ролята на тези два бутона? Просто тези два бутона могат да сочат към вашите профили в тези две социални мрежи. Как става това нещо? Като добавите информацията за тези ваши два акаунта. Във Facebook, ако имате съответното име или номер, който да ви води директно към вашият профил, а в Twitter, разбира се, трябва да имате съответното име, което трябва да добавите в тези полета. По този начин тези два бутона ще излязат под самото видеописмо и ще сочат и ще дават допълнителна информация за вас, ще пращат хората, т.е. който има желание да кликне на тях, ще попадне на вашите профили и по този начин може да осъществи, да се свържете с тези хора в социалните мрежи. Почти на крачка сме от изпращане на нашият видеоимейл. Как може да стане това? Ако искаме сега веднага да го направим, просто натискаме зеления бутон и, както се казва, вуаля, нашият видеоимейл е изпратен. Ако желаем по някакъв график да изпращаме тези видеоимейли, ще прибегнем до натискане на жълтия бутон, който моментално ще излезе под него ето тази информация в тези 4 колонки. В първата от тях ще зададете честотата, с която искате да изпратите този видеоимейл, този конкретен видеоимейл. Говорим за конкретен видеоимейл. Тази честота може да бъде еднократно изпращане на видеоимейла, може да бъде ежедневно изпращане на един и същи видеоимейл, което не ви препоръчвам. Също така ежеседмично. Абсолютно просто това е направено всъщност да ви дам така, да ви споделя моя опит, за да дадете изпращане еднократно на този видеоимейл, примерно за следващия ден. Как може да го настроите? Ами просто избирате си тук честотата да бъде еднократно, определяте датата, ако примерно така тези две дати трябва да съвпадат. Тоест, вие трябва да изберете една и съща дата, което ще ви гарантира, че само единствено на тази дата този видеоимейл ще бъде изпратен. И най-важното, което е да настроите часа, в който този видеоимейл да бъде изпратен до съответните хора. Тук трябва да знаете, че имате едни 7 часа разлика. Надявам се ви звучи познато от някъде. Да, точно така, 7 часа разлика, защото това време не е българското време, а е времето, което е по американски стандарт. Тоест, ако искате вие да изпратите имейла в 8 часа сутринта, трябва тук да пише 1:00 AM. Тоест, през 1 часа през нощта американско време. Това, което е важно тук да знаете, е точно това. Да прибавите 7 часа, за да можете да сметнете точния час, в който ще
бъде изпратен този конкретен видеоимейл. И така, това беше по отношение на видеоимейлите. Надявам се да е било разбираемо до тук. Вървим напред и ще хвърлим кратък поглед и на отчетите, които компанията ни дава като възможности. В края на това обучение, разбира се, след като приключи записа, ще ви демонстрирам на живо един такъв отчет. Ето така изглежда полето, свързано с тези отчети. В тази колонка присъства наименованието на изпратения видеоимейл, кога е бил записан и съответно изпратен, неговият тип. Имате възможност да го прегледате този видеоимейл, ако желаете отново да го изпратите или съответно да го споделите в социалните мрежи. И разбира се, последната колонка ви дава статус, който е съответно няколко полета там се намират по отношение на това дали е кликвано на някъде по самият видеоимейл, колко човека са го отворили и така нататък, неща, които ще ви споделя в края на това обучение. Това е по отношение и на отчетите. Нека да хвърлим поглед и на видеобиблиотеката, която ни дава възможност ние да споделяме вече качени файлове от нас или от компанията. Това нещо може да стане, като кликнем точно тук на видеобиблиотеката Fusion 2.0. Ето така ще изглежда една примерна библиотека. Искаме да споделим ето този файл. Просто с местене на мишката върху него моментално имаме възможност, излиза един подпрозорец, от който имаме така три възможни неща да направим. Първото от тях, ако кликнем, това е редактиране на данните или на детайлите за този клип. Виждате, това е неговото заглавие. Тук имате възможност да добавите съответно ключови думи. Тук да направите кратко описание и да направите съответният клип, ако до този момент не сте го направили публичен, да го направите публичен. Това означава, че вие ще го пратите и хората ще го виждат на вашата видеостена. Ако кликнете на този бутон, ще си запазите този клип само и единствено за себе си и за хората, на които сте го разпратили. Следващото беше да споделиме един такъв видеоимейл, използвайки съответният код, HTML код, да го качим на определен сайт. Всеки от вас, който има такъв сайт, това е възможността вие да качите вашият видеоимейл, като имате възможност да направите някои, да кликнете на някои опции и да се възползвате от това нещо. Ето тук имате възможност да кликнете на първият бутон, да маркирате първия бутон. Това ще ви даде възможност вие да споделите това само единствено видеото без самия темплейт. Както виждате тук на слайда, аз съм маркирал втората част, което ми дава възможност, освен на самият клип, да споделя и неговият темплейт. Имате възможност от тук да добавите самото видео да излиза като допълнителен прозорец, да се отваря в нов прозорец и нещо много важно, чрез тези две опции да изберете дали автоматично, когато хората отворят съответната страница, дали автоматично това видео да тръгне или просто да се зареди и да чака човек да кликне на него, за да го стартира. И всичко това, тази цялата информация е събрана в този код, който виждате тук отдолу. Маркирате го, копирате го целият код, вкарвате го в подходящото място, там където искате да излезе този видеоимейл на вашия сайт и той ще бъде точно там, след като запишете този код на сайта си. Другата възможност е тази да споделяте видеото в самите социални мрежи. Как става това нещо? Чрез избирането на третата възможност – споделяне на самото видео. Ето тук, чрез това малко поленце, просто задържайки мишката върху него, ще падне и ще видите възможност за споделяне в
повече от 300 социални мрежи. От тук се прави това споделяне с тези мрежи и то ще бъде точно в този вид, в който го виждате, този видео имейл. Това е по отношение на вашите видеа, с които разполагате, как можете да се възползвате от тях. Ето и как стоят нещата с, разбира се, с видеото. Това видео, което е качено от компанията, то се намира в ProVideo библиотеката. Там нещата стоят по аналогичен начин. Ето така изглежда една ProVideo библиотека. Избирате си конкретното видео и тук също имате същите възможности. Ето, натискайки този бутон, ще ви се даде този HTML код, който да го монтирате това видео в вашият сайт. Този бутон е за споделяне в социалните мрежи, а ако желаете да свалите съответното видео, това е начинът чрез този бутон да си го свалите и да си го гледате на вашият компютър. Това са видеа, които са споделени от компанията, те са много ценни като информация, така че аз ви препоръчвам наистина да прегледате нещата. Тук хората, които са успели в бизнеса, ето това е Роб Родър, Лесли Браун, споделят наистина ценни и важни неща за това как те са постигнали този успех. Вървим към края на нашето обучение. Последното, което остана, е да ви дам и информация съответно за третия ред, който се намира в видеобиблиотеката, за моите записани темплейти. Ето така изглежда той. Имате възможност тези темплейти, които сте си записали малко по-рано, имате бърз достъп до тях, просто кликвайки на всеки един, да се го използвате на момента, вместо да се чудите къде беше, в коя група, в коя подгрупа и така нататък. Имате възможност, разбира се, да го подмените от тук, да го апдейтнете с нов, да го видите и, разбира се, ако желаете да не го използвате повече, да го махнете от тук. С това приключва моето обучение. Благодаря ви, че бяхме заедно. Надявам се да е било полезно това като информация. Още веднъж казвам, че много е важно, много добре да се познават всеки един от продуктите, за да може всички ние заедно, използвайки тези продукти, да наредим този пъзел, който наистина ще ни отведе към един успешен бизнес и към едно наистина сериозно развитие. Това беше от мен. Благодаря ви, че бяхме заедно на това обучение. С това нашият запис приключва. Благодаря ви още веднъж, че бяхме заедно.